12 км. Продължаваме да катериме. Имаше едно приятно спускане. Ето ги гледките. Хайде напред. Има още. Км след втория пункт има малко сянчица. Пункта беше изключително слънчево. Използвам момента тук да почина малко. Ето. Диана би трябвало да го минава сега. Самин с мечките. Колкото и топло да става, няма как. Гледайте какви цветенца. Гледайте. Всичко е в цветя. Втори километър. До сега бях самичък. Сега зад мен вече има хора. Температурата продължава да се покачва. Добре, че сме се заредили. Излязохме от най-хубавия сенчест пункт с течаща студена вода. И сега предстои най-отвратителното изкачване. Ето. Ужас. ...30 км. Продължаваме да катериме към зли трап. Сигурно е вече 30 градуса. И страшен пейс, 14. Страшна работа. Но пък е красиво. Ето. И да стискаме палци за зли трап. Да. Айде. Спотил се. Добрата новина е, че зли трап го хванахме този път. Малко язовирче. Сигурно е 150 градуса вече. И така. Айде към финала. Финалът се дава и участник. 493 поздравления! И успешно завършване с 5 минути преди крайното време, без глас, без въздух. Така че... Ето тук и останалите участници. И така, комисия по посрещането. Ще имаме награди тук на подиума, ето ще имаме пари. Ние си имаме арианчи. Сега заради медала трябва да се черпим неща. Никога повече.